една изключително ценна антикварна вещ на 17 октомври 2019 година намери своя дом в нашата прекрасна сцена Ротонда, или това е салона на първи балкон, на основна сцена на нашия драматичен театър и държавна опера Варна. Изказвам изключителна благодарност към наследниците на Гинка Григорова, които пожелаха да останат анонимни за широката общественост в своето дарение, в своя дарителски акт, който се състои в предоставянето на един прекрасен орган хармониум с голяма антикварна стойност, произведен в Америка в 1853 година. Packard. Това е марката на този езичков орган или хармониум в много прекрасни, неголеми концертни зали и в съпровод на оркестър са били изпълнявани на този инструмент произведения на стари майстори, но също така на Брамс и до наши дни Шоберг. Може би е любопитно за нашите зрители, читатели, слушатели да успеят да надникнат малко и зад клавиатурата на този инструмент. Виждаме инструмента. Това са неговите педали. И искам да кажа, че предизвикателството да имаме такъв инструмент води със себе си и новите творчески проекти, които не се изсъмнявайте, ще имаме в тази прекрасна част от нашата сграда.